Юра беше направил на хар. Здравейте хора, съм Пацата в първия ми епизод на Minecraft Pocket Edition. И аз не играя, обаче само гледам. Той е идиот. После ще... Така, да. Ето го GGS, какво е това? GSGS. бе. Много... Опасно във вода, но интересно. Значи с топ текстюр съм. Много тъп и лагав, само кажи. Да. И шох се го направя. И съм на голяма светлина, така че... Защо се го направи, искам да питам аз само. Да, той иска да ме пита защо съм го направил, аз сядам отгоре. А? Така, сега ето тук има една свиня. Тъпата свиня да си паси. Аре бе, умри. Е, така. Та трябва да се маха от това. Та и коза. Мримли, браво. Добра козичка. Сега, там има още една свиня. През да направим меч. Така, кацата е първи епизод, който правя. Защото си ден стария телефона и това Да. беше мега тъпо и той е ужасен, както виждате. И втори епизод май ще бъде с нас, защото... Ще записвам втори епизод с Creepy и Hello. Hello Kids. Ако той реши да смени таковата... Да, бе. Само ако той реши да си... Ако ще смени скина, защото е на... Защото е копирал скин. Да. Аз си копирам. Да, той се копирва. Опа, аз си стегля нов скин. Това без това беше макет. Аз не си го смених миналия път, защото ме мазеше да не тискам толкова много бутони. Тъй, сега малко пръчки. Очаквайте ме втори епизод да бъде с скин на смъртта. Да, той... А? Да, бе. Ей, поне мече, че брадата излиза свещно. Аз точно... Свещно, да. Свещно. Ай, Това е нова дума. свещно. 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 Айде, после да ходим до спортенията на Пимова. Добре. Ето това била малка свиня. Аз искам да е голяма свиня. Да я убия. Хубаво, че има коза. Само бай. Убих я. Малка свиня ли беше? Аре, почвай Там помийте, има бе. Ми го намеря. Ами копай Аз искам надолу, да намеря набави си крави. крава, о май гад. Ето тук има свини. Ти да нямаш... Че имаш две коша. Или една. Има ли свиня? Нямаш три. Имам 3. Да, бе, ще отганеш Имам. Значи какво имам хора? Вълк. Те са 2 май. 3, 4. Много са. Бе. Ами отрепи ги, бе. Ще бия единия. Окей, би. Те са много. Давай. То всички сега ще Бегай! нападат. Сега всички сега ще нападат. Бегай! Бегай! Ти не мога да плуват във вода, бе. Мога да бе. През мехуник. Как може, бе? Бягай! Ти така ще бягаш вечно. Я Я ще погледни. бягам вечно. Я бягай назад. Я погледни назад, бе. Конете то. Няма ги. Хубаво. Защото рефлексите ми са толкова добри, че не са. Ето е малко. Ти явно не го знаеш онова, че като удариш пес вече... Аз го знам, ама аз мислих, че е само един. Пък те излязаха 2. Или 3, колко излязаха? Аре да отидем да пием вода. Няма. Може ли? Тиквички. Охо, те са Ние усмихнати. ще правим клип, ти говориш като някой. Аз правя клип, не ти. Да, вярно е, но и аз говоря. Здравейте, аз съм Hello Той е Kids. хил идиот. Аз съм Hello... От целуни отзад. Не, на хора. Това втория. В следващия ми клип няма да го имам. Ако още гледате първия. Да. Много дълго. Бой, така, колко много шета има тук. Аз бягам, ударам пилето и не го оцелвам. Ха, бе. Така. Ти си брутален. Аз съм идиот. Вау. Толкова съм зле, че не е сега. Ти ми пием вода, бе. Призърнах, умрях. Ми ти случило? Нищо.
Полета. И това бебе тук. То ли си мисля, че ми е скучно? Добре, това беше гадно наистина. Ама ти нямаш такъв талант да го правиш. Ей, най-накрая! Ох, аз нищо не виждам. Аз пък виждам да се садне. Твоето име, това да не е онова мъхестото. Не, това е грабел. Грабел. Вой, мега тъпия текстур. Май уния други си бяха по-красиви от това. Добре, хора, айде, чао. Това е сега. Хайде, Шаро. Така. Хайде, Шаро.